Здравейте, аз съм Христо Йорданов и в момента се намираме в кабинета по китара на Музикално училище по ноти, където аз съм учител. Аз свиря на китара от 20 години, основно класическа китара, но вече се занимавам и с всичко останало. Това беше една от песните на Анди Маки, която можем да научим заедно тук в кабинета по китара. Но трябва да помним, че всичко си има начало. Може да ни се свири много на електрическа китара, на класическа китара, дори на акустична китара, които имаме от всичките тук, както и знанията как да ги използваме. Но трябва да знаем, че преди всичко това да може да бъде възможно, е нужно да знаем основите. Как се казват пръстите, как трябва да загреем, какви са основните акорди и всичко най-основно и важно, свързано с техниката, ритъма и правилното звукоизвличане. И сега ще ви покажа едно напълно начинаещо, много постижимо от всички упражнения, с което вие може да започнете. И ако искате да продължим по-нататък, да стигнем до най-трудните поп-рок и акустични парчета, може да заповядате тук в кабинета по китара на Музикално училище по ноти. Най-лесното, най-начинаещото упражнение, това е, че трябва да вземем тези 4 пръста. Да запомним, че с палеца не се свири с лявата ръка. Виждам много ученици, които обичат така да свират. Но ние на китара свирим само с тези 4 пръста. Те се казват първи, втори, трети и четвърти. Искаме на най-ниската струна, която звучи най-ниско, нищо, че е разположена най-високо, с всяко едно пръстче да натиснем плътно до бялата линия и с палчето на другата ръка да я дръпнем. Тази бяла линия се нарича пракче. Искаме да свикнем с най-начинаещата идея, че в началото на първа позиция, тези 4 пракчета се наричат първа позиция, ние искаме с всяко едно пръстче да свирим на съответното пракче. Искаме да свикнем с това, кои пръсти се разполагат на кои прагове. Тоест бих ви предложил тази идея. Първи, втори, трети и четвърти пръст. Това е нещо, което се работи цял живот. Постановката е много важна. Особено тази на лявата ръка, която изглежда много естествена, но всъщност е много трудно да разположим всички 4 пръсти едновременно на 4-те пракчета. Това иска много правилно разположение на лявата ръка. Бих ви предложил да, ако имате китара вкъщи, да експериментирате с това. Всяко пръстче да свири на различно пракче. Искаме да избегнем едно и също пръстче, което свири на различни прагове. Искаме да разменяме пръсти. И ако имате китара вкъщи, може да започнете с това, после да продължите на различни струни и видите това до какъв начин на мислене ще ви отведе. И да нямате китара, тук имаме всички възможни китари от електрическата до класическата китара. Това е акустична китара, как кънтри, тази с акордите. Така че не се срамувайте, независимо дали имате или нямате инструмент, заповядайте при нас и ние ще ви научим, стига да искате, в Музикално училище по ноти. Благодаря ви.